Чакай, ама никак не видя. Остави на мен, де. Чакай. Не снимат. Страхотна. Това е хинкали с телешко месце. Да ми повлияе на формата. Бана, може да си добавиш малко с черен пипер, Да. може баджан руло, вътре с цедено мляко, с орехи. И морков. Това също няма да ти повлияе на фигурата. Ядеш и ревеш. Арменска рецепта. Жито с масло. Между другото, за пръв път в Аракс опитах този чипс от лаваш. Даже в Армения не съм го опитвала. И какви са Разядките, това е масълце с чесън, с магданоз. Всеки може да дойде тук и да го опита. Невероятно се пренесе в Армения. Една малка Армения Да. е тук. С страхотно обслужване, страхотен персонал, вкусна храна. Всичко е невероятно. На здраве! Който пие, повтаря. Разбира се.